А във Видин полицаи и пожарникари излязоха на протест с искане за справедливи възнаграждения и истинска реформа в МВР. Според синдикалната организация на служителите в системата на МВР, в момента държавата обещава промяна, но не се ангажира с конкретни срокове. Днешният протест е продължение на националния от преди няколко седмици. Очаква се в следващите дни демонстрациите да продължат в още десетки градове в страната. Това, което имаме към настоящия момент, е, че за реформата са ни заявили, че в рамките на 60 дни, вече те минаха, може би, десетина от тях, от министър-председателя, че ще участваме, ще ни представят нещата, които смятат да се правят и ще бъдат обсъдени с нас. А по отношение на заплатите имаме много неясни ни такива заявления, свързани с това, че виждате ли, ще има актуализация на бюджета през средата на годината, както и че ще бъде след като бъдат направени реформите. Сега за реформите, нали, разбирате, че те зависят от управляващите, от хората, които ръководят Министерството, а това, че не е направено в рамките на последните години, когато се говореше много пъти, че ще правят реформи, означава, че всичките служители са един вид заложници на тези управляващи министерството, които не са свършили тази работа.